Представям ви единствената кукла Барби в моята колекция от кукли. Не знам дали знаете, но аз не харесвам кукли Барби и наистина тази кукла Майли Сайръс я купих само и единствено защото Майли Сайръс и Селена Гомес са любимите ми певици още от детството, когато гледах Хана Монтана и магиосниците от Уеверли Плейс. И аз сега да видим на какво прилича. Феноменално е! Ето и тук отзад. Вика от виното. Ето тук отзад, много е хубава хора. Коженото яке, кожения панталон, очилата, косата колко е дълга до тук е такава русичка, микрофона, всичко е безупречно. Хайде вече да ви я покажа и отблизо. Хора, вижте лицето, едно към едно с Майли Сайръс. Погледнете косата, каква е хубава такава, с русо, с кестеняво, много е красива. Пише си Майли Сайръс, ето го микрофончето. Има си много хубави токчета, кожен панталон, кожено яке, типично нейния рокерски стил, така да се каже, на бунтарка. Тук си пише Барби, Матео, уникална е просто. Ето и кутията отзад, страхотна е, даже има автограф от Майли, много ми харесва. За 90 евро си напълно заслужава, идва и със стойка и сертификат за автентичност.